този клип ще видите. Всички видове риболовни аксесуари, които ще ни помогнат и ще улеснят нашите риболовни излети. Ще разгледаме най-различни видове влакна, лидери, карабинки, монтажи, кутии, чанти и, разбира се, кепове. Преди да започнем с клипа, ще ви разкажа малко повече за моята страница във Facebook Kurtev Fishing. Там качвам най-различни снимки от риболовните ми излети и новостите в бранша, като се старая да публикувам ежедневно. Също така ще съм ви много благодарен, ако я харесате и ме подкрепите в това, което правя. А сега ви пожелавам приятно гледане! Здравейте, драги колеги и приятели! За тези вас, които не ме познавате, аз съм Колко от моите рибари и в днешния клип се надявам да ви представя една много интересна за вас тема. До момента не съм виждал български риболовен ютубър да прави подобно видео, затова именно аз реших да направя такова видео, защото си мислил, че ще бъде полезно на нас, риболовната аудитория. Днес няма да разглеждаме въйци, макари или примамки, а ще наблегнем на нещо второстепенно в рибола, но също толкова важно, колкото и другите компоненти, а именно риболовните аксесуари. Днес съм ви приготвил 1 тон неща за показване. Разбира се, ще започнем с кепове, ще минем през кутии, без които, разбира се, не можем, защото няма къде се прибираме примамките. Ще отидем, разбира се, и към чанти, които да носят нашите посуди по време на рибов. Също така ще минем и през карабини, вирбели, оплетки, монофили, фурокарбони и още какво ли не. Затова останете до края на видеото, за да може да разберете всяко едно нещо за какво ни е и, разбира се, ще опитам да ви обясня по най-полезен начин за вас, за да може да разберете всеки един аксесуар до какви ползи води. Ако сте нови в канала, моля ви да се абонирате, като ударите и камбанката, за да може да получавате известия, когато публикувам нови видеа. А ако, разбира се, харесвате това, което правя, ударете по един палец нагоре. И това не е защото ми помагате да се дигам самочувствието или един тип оценка за моята работа, а това е за да може да се показвам пред другите риболовни видеа и за да достигам до по-голяма аудитория. Затова, ако искате това видео да достигне до по-голяма аудитория, може свободно да харесате това видео и да останете до края, за да разберете какви аксесуари ще покажа в днешния клип. Пожелавам ви приятно гледане, преминавайки към първата категория. Сега ще започнем с първата категория, но преди нея искам да благодаря на официалния спонсор на това видео, а именно риболовен магазин Band Fishing, откъдето са всички продукти, които може да видите в този клип и които, разбира се, може да си закупите именно оттам. Ще оставя линкове долу в описанието. Продуктите са изключително полезни, а са на изключително ниски цени, защото има огромни намаления в момента. Затова, ако искате да ги видите или да хвърлите по едно око на тези продукти, които ще ви покажа в това видео, погледнете линковете долу в описанието или посетете, разбира се, сайта на Band Fishing или на място в магазина, който се намира на улица Йерусалим номер 8, квартал Младост 1, град София. Първата категория, с която ще започнем, разбира се, са кутиите, в които си съхраняваме така любимите наши примамки. Както виждате, съм ви донесъл 3 вида кутии и сега ще ви разясна всяка една в каква ситуация ми върши работа. Преди да започна обаче, искам да кажа, че кутиите и някои чанти, които ще видите след малко, са на Meiho, оригинална японска марка, като, разбира се, продуктите са брандирани от Sakura. Meiho е първокачествена марка, използваща най-високите материали, като, разбира се, Sakura използват именно техните продукти. И сега ще ви представя някои кутии, които двете марки са успяли да съчетаят. Първата кутия е най-малката на Sakura, както виждате, тя е с 5 отделения и ми върши работа предимно за силикони. Тази кутия може да събере много неща, като във всяка една килийка може да се приберат, разбира се, джиглави, чебурашки, отделни куки или съответно силикони. Кутията също така е много удобна за кефалски риболов, защото е с горе-долу с размерите на един джоб и може да се прибере в джоба самата кутия, като вътре спокойно могат да се поберат няколко кранка, няколко въртележки, клатушки и съответно силикони. Кутията е на изключително добра цена, която в момента няма да коментирам, но ако, разбира се, ви е интересно да погледнете цената на кутията, отидете долу на линковете в описанието и ще видите нейната цена. Продължаваме към втората кутия, която пак е на Sakura, производство Meiho. Кутията е, както виждате, тъмно-синя, но този път тя е дволицева. Самата кутия
разполага с доста отделения. Кутията разполага общо с 12 отделения и е произведена от най-високо качествена пластмаса. Самата кутия върши работа перфектно при пастърлов риболов, като в нея може да се колектират блесни, воблери и, разбира се, някои силикони. Кутията е предимно за воблери, защото самите отделения са доста плитки и не са особено широки. В нея също така може да се прибират и въртележки, но лично моето мнение е, че е предвидена за воблери. Кутията е изключително лесно отваряне и затваряне, просто клик и приманките вече са на едно по-сигурно място. Това е последната кутия, която ще ви представя днес. Тя е произведена за пастърлови воблери. Кутията е изключително приятна отвътре, изработката й е повече от перфектна и има изключително лесен механизъм за затваряне и отваряне. Кутията е на изключително добра цена. Горещо препоръчвам на тези от вас, които си търсят кутии, да погледнете тези, има ги отдолу в линковете в описанието. Показах ви трите кутии, които бях приготвил, а сега искам да ви обясня критериите, които трябва горе-долу да гледате, преди да си закупите определена кутия. Първото нещо, което трябва да погледнете, да има сравнително лесен механизъм за затваряне и отваряне, като, разбира се, може да му имате доверие. Трябва да бъде надежден, за да не може да се изръсите някъде примамките без да разберете. Второто нещо също така е качеството на самата кутия. Ако търсите някой от по-низка клас, разбира се, тя няма да ви свърши работа за много дълго време. И третият компонент, който гледаме в една кутия, е какъв риболов искаме да практикуваме. И, разбира се, примамките дали ще могат да се поберат в определената кутия. Тези, които ви показах тук, са предимно за ултралайтов риболов, също така могат да се побират и по-лайтови примамки, като кутии за щука и морски риболов също ще има долу в описанието. Ако искате да разгледате, сте свободни да погледнете. Сега продължаваме с втората категория, именно по-малките такива, като плетки, куки, карабинки, асист куки, разбира се, най-различни държачи, пинсети, кохери, утежнения от най-различни видове и това е. Поводи, още видове кутии. Като цяло има много неща, които трябва да разгледаме. Днес съм приготвил ултралайтови карабини, като ще ви покажа тези на Смит. Те са изключително високо качество, няма нужда от коментар за продуктите на Смит. Официален вносител за България, Bent Fishing, като там може да намерите и тяхните висококачествени карабини. В случая ви показвам първокласните карабинки на Смит. Те, разбира се, са с 3 размера, като първия размер е 3.0, втория е 2.0 и най-големия размер е 1.0. Карабинките са изключително здрави и са ми вършили работа в най-различни ситуации, като самата карабина е изключително финна изработка и не пречи на самата примамка при нейното движение и естествената й игра, разбира се. Карабинките са по 10 броя в пакетче, като тяхната цена е отрицателна. Затова, ако искате да видите каква е тя, отидете долу в линковете или проверете, разбира се, на сайта. Следващото нещо, което ще ви покажа, са куките. Сега ще ви покажа два вида куки, които в ултралайтовия риболов са неизбежни и няма как да не притежавате. Първоначално показвам куките на канел, които са тип офсетни. Куките са по 10 броя в пакетче. Техният размер е номер 4. Една изключително прецизна и тънка кука, която е изключително остра и може да се използва по най-различни предназначения. Може да се монтират микрошадове, могат на нея да се монтират силикони от типа червей, като утежнения може да се използват волфрамови глави, чебурашки. Тази кука е неизбежна където и да отида и без такава кука за риба не тръгва. Е на много, много ниска цена. Следващото нещо, което ще ви покажа, са асист куките. Те могат да се сложат примерно на клатушка или въртележка с тройна кука, да се замени с единична или съответно на воблери с тройни куки. Ако искате да сложите единични, това е решението. Куките са изключително щадящи за рибите, като тяхната здравина е огромна. Те почти нямат опция да бъдат изправени или щупени. Куките са 6 броя в пакетче, т.е. на 3 ваши воблера с 6 тройни куки може да замените с едно пакетче. Куките са изключително полезни за воблерите и блесните, защото на много състезания искат само единични куки или пък, например, ако искате да сте по-съдящи към рибите, искате да си смените единични куки, а всички куките са перфектно решение на много проблеми. Още веднъж показвам марката Смит, изключително полезен аксесуар. Следващото нещо, което няма как да не ви покажа,
е, разбира се, пинсетата. Тя отново е на Смит. Отгоре тя има остро връхче, чрез което може да отворите със спокойствие халките на воблерите и блесните, съответно на техните куки, като искате да ги замените. И примерно това е един перфектен комплект с асист куките. Ако искате да си замените на някои от вашите приемки с тройни куки, единични асист куки, купувате си пинсетата и единичните куки и сте готови. Изключително полезен аксесуар. Горещо съветвам, не е задължителен, но много често ми влиза в употреба и лично аз го използвам изключително ефективно. Сега да продължим, показахме куките, съответно да покажем и утежненията, които съм приготвил днес. Утежненията, които показвам днес, са на марката Intech и, разбира се, GMC, като това са волфрамови утежнения, използват се предимно за малки силики. Ще започнем с най-малките такива, които са на марката GMC. Ето виждате, волфрам е изключително скъп материал, като това е една определено добра цена. Като диаметъра на главата на самото утежнение е 5,5 мм. Това са един тип по-тежки волфрамови глави. Аз използвам предимно около 4-4,5 мм на главите. Сега ще ви покажа отново едни на GMC, които този път са 6 мм диаметър на самото утежнение. Утежнението тук наподобява конус. Тези утежнения се използват предимно с офсетни куки или куки, които са предвидени за мухарски рибов, именно такива за стримери, за нимфи, различни размери, като тези утежнения пасват перфектно. Сега ще ви покажа и третия вид волфрамово утежнение, което съм приготвил днес, а това е волфрамовото утежнение с ушенца. Подвижното ушенце наподобява чебурашка, това е на марката Intech. Тук утежненията са изключително интересни, безцветни са за сметка на предишните, като предишните бяха златни, тези са естествен цвят, разбира се, има определени цветове като оранжево, жълто, зелено, също така има и сребърни и, разбира се, безцветни. Изключително интересна тема е тази с утежненията и мога някой път да ви направя видео как монтирам силикони за пастърва, разбира се, за костур, за бяла риба, за щука, като определено ще видите тези утежнения в акция в самото видео. Ако искате, коментирайте отдолу дали да направя такова видео в идното бъдеще, като аз се опитвам да редувам няколко риболни видеа с едно-две обяснителни такива. Ето днес е дошъл момента на обяснението и се надявам този клип да ви е бил интересен и полезен. Обяснихме за куките, обяснихме за утежненията и, разбира се, обяснихме и за карабините. Какво следва? Следва, разбира се, повода. Без повод, в много от случаите рибите се плашат и трябва да се съобрази дебелината на повода, съответно каква риба търсите. Сега ще ви покажа един фурокарбонов повод на марката Intech, той е с дебелина 0,18, като самия повод е изключително приятен, защото аз използвам именно такъв и във водата ви гарантирам, че няма как рибите да го забележат. Поводът е изключително прецизен и във водата просто става невидим, поводът изчезва. Изключително здрав, вайл съм риби до над 1,5 кг с този повод и за момента той нито бива протъркан лесно от камъните, нито бива скъсан директно от риба. Затова ако търсите повод, поводът е изключително ефтин, може да го намерите долу в описанието. Магазин Bent Fishing отскоро предлага марката Intech, като те разполагат с изключително интересни аксесуари, като марката, разбира се, е японска и предлага висококачествени продукти. Продукти на марката Intech може да намерите под формата на утежнения, уловни глави с куки, разбира се, и волфрамови утежнения, чебурашки също така, има фурокарбонови поводи, има подводи против замръзване, също така има най-различни оплетки, които сега ще покажа в това видео. Мисля, че има и различни видове куки на марката Intech. Просто една марка, която представя много добре аксесуарите и точно тези, които ни трябват в добър ценови клас и едно много добро качество. Сега ви показвам след повода, разбира се, идва и оплетката. Каква оплетка е доста чест въпрос на нашите колеги, които си търсят именно такава и сега ще ви покажа решението. Днес съм донесъл 3 различни оплетки отново на марката Intech, като самата марка е топ. В оплетките те просто нямат грешка. Отскоро ползвам тяхна оплетка, като съм очарован от качеството, здравината и прецизността, която са успели да изразят в именно плетените влакна.
Те предлагат изключително тънки оплетки и затова именно днес съм донесъл някои от тях, за да мога да ви ги представя. Започваме с размер 0,4 по японската номерация, 100 метрова оплетка. Оплетката е в розов цвят, като тя е 4 нишкова и дължината, която предлагат Intech, е 100 метра. Тази оплетка е с дебелина 0,4 по японската номерация. Последните няколко видеа лова именно с тази оплетка, затова ако ви е интересно, може да ги прегледате. Последните 2-3 видеа в канала са, затова няма да ви отнеме много време. Погледнете ги и се уверете от качеството на тази оплетка. Дебелина по японската номерация 0,3, отново 100 метрова ролка, като самото влакно е от 4 нишки, сплетени една в друга и номерацията на влакното е 0,3. Отново разцветката е розова, самата оплетка е изключително нежна и много, много малка вероятността да ви направи брада или проблем по макарата. Сега ви представям и най-тънката оплетка, която може да видите, а именно размер 0,2 по японската номерация. Ако искате въпроси да ми зададете, може да ме питате на лични съобщения, да ми пишете долу коментари в YouTube, например каква оплетка искате, в каква ситуация ще използвате. Аз ще се опитам да отговоря на всички ваши въпроси, като до момента мисля, че не съм пропускал такива. Ще са ви много благодаря на купазарута от Рибола Магазин Бен Фишинг, защото пряко подпомагате нашия семейен бизнес и, разбира се, развитието на канала. Сега продължаваме напред към нещо, което е много полезно, не е задължително, но в много от ситуациите ми помага да не става бъркотия в моите кутии. Показвам ви отново кутия на Meiho, брандирана от Sakura, като самата кутия е с 6 отделения, тя е дволицева, 3 от едната, 3 от другата страна, като размера на кутиите е изключително малък, виждате размера е колкото една длан, цената е абсолютно смешна, като вътре в нея плюсовете са огромни. Може да се приберат в едното отделение един размер карабини, в другото отделение втори размер карабини, чебурашки, офсетни куки, нормални куки и джиглави. Просто наистина може да се направят едни комбинации, които запълват кутиите ви и то на празно. Може да се прибирате най-различни видове отежения, може да се прибирате най-различни видове карабинки, вирбели също така, вирбели с карабини, халки, тройки, единични куки, много приятна кутия, изключително полезна. Затова горещо ви съветвам да си вземете една такава и да се уверите, че ще бъде изключително полезен аксесуар във вашият спинингов сет.